северозапад. Утре времето ще е предимно слънчево, около и след обяд ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На много места, главно в Южна и Източна България, ще има краткотрайни валежи от дъжд и гръмотевични бури. Ще има условия за градушки. Вятърът от северозапад в източните райони от северо-исток време ще е умерен и с него ще нахлува средновъздушен въздух. В температури ще са между 29 и 30 градуса, в София 29. В Черноморието утре ще е предимно слънчево с увеличение на облачността, главно след обедните часове. На отделни места ще превъмне въздуха умерен северо-источен вятър, който ще ориентира от изток и юго-исток. Температурата там ще бъде от 29 градуса, температурата на морските е 22-23 градуса, планините на морето ще бъде 2-3 бала. За времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Водила с нощта край Казалак, областното от автомобил наблязва в Белия. За година контрол над колата. Влак наше в кола след катастрофа на входа на Север Белия.